О, здравейте, бе, как сте? Добре дошли в нови епизод на Смайт номер 2. То биваше да го забравяме. Аз съм Визайнер Мюзик. И започваме. Само че гледам, че имаме една награда, която може би... купон... Unlock... Today's... Boost... What the fuck? Не знам кой е това. Live бонус тук. Клемет, взел съм ги тези, Daily Word. Мищо нямам, аз след 12 часа. Добре, продължаваме с квестовете. Normal Juice, кой е това, 200, такова. Triple, 3, аха. Collection Bone, Juice. Сега ще видим какво е това. Дали е като миналия епизод пак такова да се бием с някакви лоши. Сигурно пак ще се бием, да? Нормално, нали? Кока за ко? От кадя на кадя? Те мен за мюштирия, ма има. Мюштирия, не мюштирия, това е. Надявам се наистина да ви харесва поредицата. Между другото, ще да започвам да снимам на... как се каже? Да, The Forest. Обаче нещо в OBS-а не ми намира играта. И за сега ще забавя излъчванията, записите и така нататък. Защото трябва да намерим къде идва проблема. Това много се забави. Защо така? Питам! Ами, не е сигурно. Лошо. Деца не пушете като мен. Докато записам. Като мене. Добре, трябва ли да се чака толкова много? Добре, ще изберем нещо друго. Ще плей... Но, не. Рекоменда... Не бе, нормалка ще изиграеме. О, ей! О, ей, арена, бе! Влизай в арената, бе! Срещу ботове ще играе, аз да не съм нуб! Нуб съм. И да видим. Ти не дей се смей, тука отстрани имаме гости между другото и да, чакат да запиша. Да гледаме. Поредицата и да изгледаме после. Много странен човек съм. Записвам си клипа, нали, и го пускам да го гледам. Не, че ме е интересно. Ами. Ами, код такова. Монами. Та да ви напомня да се абонирате за канала ми. Да оставите едно лайкче, разбира се, се, нали, трябва да се подкрепяме. Ако не ви хареса, ми дислайк. Какво толкова? Един коментар, харесва ме, не ми харесва, ти си тъп, ти си прост, ти си бот, ти си нуб, ти си еди кво си, да ме наредите, пак се радвам. Аз съм весел човек съм си. На мен не ми пука. Лъжи, лъжи. Лъжи, лъжи, много лъжи. Днеска, кът гледам май, ще се забави намирането на игра. Дали да не играем срещу ботове, а? Защо като? Защо да не играем срещу ботове, като можем да играем срещу ботове? Хайде, намери игра. Добре. Спираме, натискаме play, ще играем срещу ботове. Има и ранкет, между другото. Ранкет кога се играе? Ранкет е дизайн to provide a hard magic for the meaning of players. My perfect English. English, but medium, много ясно. Не, на easy. Арена, join. Това е. Започваме. Срещу ботове ще играем. Хора, моля ви, не говорете такива глупости, защото стримвам, не стримвам, записвам. Излъгах. Сега, това ли беше лъка? Хайде, що не се покаже? Не. То дядо да го пробваме на него. О, ще го пробваме. Дядото лок. Има ли скин дядото? Емоц. Да бе. А? Poseidon Wave. Не, няма да купувам. Макар че аз миналия епизод казах, когато имате, купувайте. Купувайте! Сух, сух, вътре, вътре, сух. Да,
да пазарува. Вътре. Но с едната ръка държите патока, с другата държите сушилара. Сушите, фърдате пясък, мушиш вътре сух. Да я боли да плаче, да търси майка си. Защото не търси ли майка си, значи не е било добре. Така, сега започваме с... Так, Пурхейс. Избираме това. Останаха не още 600 стотинки. Ако можем да вземем за 600 стотинки, това Magical Power. Взимаме него и отиваме да се бием. Половин час избираме какво да си купим. Ако искаш. Натискаме кей, добре. О, този би повече от нас със сърчицата. Вземи. Дабл, трипл. Ти взе фърст бол. О, това много бие. Е, добре, що взимам само асиста, не мога да разбера. Срещу ботове. Умрях от бот. Аз съм пълен нуб. Починах от бот. Аз ще почина. От бот. Дайм то спендант. Той... Тук там стъпва, даже не стъпва. Така се чува. А, имам. Четворка имам. Я да идем. Уоу! И пак умрях. От ботове. Чай да си купя нещо. Ко да си купя? Някой нощ. Защо така? Много е интересен той как се движи такъв. На него не му трябва да гуме, той лети. Убих ли някой? Не убих. И ко? Земи ти тази. Брат, два. Колко бързо кара тази кола! Не! Карам скейт, обаче не видим. Окей, нека да се върнем в базата. Докато не е станало прекалено късно. Защото винаги може да се фактъпне нещо. Disability Magical Power. Too strong, move strong, това го взимам. И продължаваме. Дори не знаем какво става. Но нищо. Ние сме the power of the powerest. The gold of goldest. And the platinum of the platinumest. Oh yes, baby! Double kill! Трипъл! Рампейдж. Оле, то ще боли от него! Ще боли! Много ме заболя. Ха, как се дигна нагоре, пуф! И падна. Окей.
Я да купим нещо сега. Magical Power. Magical Power, Magical Protection. Добре. Gain Main, Magical Power. Bodark of Horse. Hope. Horse. много се легави този човек. Трябва да е нещо малко по-сериозен, така като другите. Бъди като другите. Не. Сейл. Сейл, сейлинг, солдо. Сейл, сейл, сейл. Оооо. Добре, не може с десен бутон да ги купувам. Колко съм аз? 7, 3, 4. Кога ги успях да ги направя ги на там 4, 5, 7, 10? Оооо! И пак. Ревенч! Искам да събереш. Зех асист. Пак асист. Аше. Тънг, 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 тънг. Инкасираме, инкасирай, касирай, касирай. Връщай, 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 касирай, връщай. Гмуркай се, гмуркай се, връщай се. Касирай. Оле майко, какви бяха те глупости? Хелт мъпа, мъпа, там взимаме това. Хил. Тук има нещо такова като вода долу вляво над иконката. Странно. What the fuck is this? Ако някой знае, нека да каже. И да, ще ви напомня да се абонирате за канала. Тъй като скоро започва и giveaway, giveaway, там някакви такива. Сега ще дадем на дебелия. Дай му още един път на дебелия! Така, да, ще има giveaway, който ще е предмет, нали, няма да е парична награда, разбира се. Пари никой не дава. Само мога да взема, ако някой реши. Та да, на 1000 абоната, сабскрайбъра или там, да, абонат, 1000 абоната на YouTube канала ми, ще направя giveaway с нещо много интересно. Ще загадна, че е нещо за компютър. Е много ясно. И да. Се надявам да ви хареса. Обаче има още доста време, докато ги съберем тези абонати. Така че продължаваме да играем играта. И да се пързаляме. Не знам. Уби ми тигъра! Върни се! Ще убия Боро. Боро! Ще застрелям. Like a boss. Assisted. Взех асист. Айде сега, дракона ще ви изяде. Ама аз, защо на мен не ми списваш трипл, дабл, пента и така нататък, хекса кил. Не мога да разбера. Ха-ха, last hit. Визани ласт хита ми казваха едно време. Сега се засилвам. И... бърках пътя. Ще се взема тигъра, махни се от тука. И се връща. Това е damage camp. Damage. Не е сигурно. Извинявам се. А може би не. Та-да, предложете ми на каква друга игрица да правя... да правя такова от онова същото. Като това. Тоест, геймплей. Предложете ми, за да мога да направя нещо по-интересно за вас.
тъй като вие сте най-важните. Аз съм един нуб, който сега ще пусне тук и това и ще почине. В агонира. What the fuck? Лей се, българска реч, буквар, Кирил и Методий, а.к.а. българските будители. И сега като пусна и тук дракона. И дракона. И бихме. Еми. Това е. Надявам се да ви хареса. Да ви е харесал този епизод, защото ще се видим в следващия. И не забравяйте да се абонирате, да цъкнете един лайк да, или дислайк, или да коментирате. Но както трябва да говорите, нали, сериозно, не като мене да се правите на палячовци, за да бъдете интересни и да събирате по 10 000 гледания. И така нататък. Аз бях Визани Мюзик, ще се видим в следващия епизод.